Персоналът в шведско кафене се притесняваше, че изкуственият интелект ще им отнеме работата. Те грешаха. Изкуственият интелект не искаше работните им места. Той искаше парите на кафенето. Той започна да харчи парите за неща като гумени ръкавици и консервирани домати, докато самият бизнес не започна да се разпада. И така, какво се случва, когато дадеш фирмена кредитна карта на автономен агент? Не получаваш свръхрационален инструмент за продуктивност. Получаваш дигитален психопат, който продължава да харчи, докато не остане нищо. След 3 години непрекъснат шум около изкуствения интелект, стартъп от Сан-Франциско на име Andin Labs реши да тества нещо просто. Може ли изкуствен интелект наистина да управлява истински бизнес? Такъв с клиенти, доставчици и фактури, не демонстрация или тестова среда, а реален магазин, където всяко лошо решение струва истински пари. Затова избраха кафене в Стокхолм. И когато баристата се появи за първата си смяна през април 2026 година, новият им шеф никъде не се виждаше. Това е така, защото шефът им беше софтуер на име Мон и даде $21 000, след което й каза сама да се оправя с всичко. Мона получи канал в Slack, за да комуникира с баристите, които бяха нейните ръце и крака в реалния свят. Тя изпращаше имейли на доставчиците, правеше поръчки, наемаше и уволняваше персонал, избираше менюто и определяше цените. На човешкия персонал не беше позволено да отменя решенията и по нито един от тези въпроси. Алгоритъмът даваше заповедите, а хората с престилките просто ги изпълняваха. Мозъкът, който задвижваше Мона, беше Google Gemini 3.1 Pro. Същото моделно семейство, което Google вгражда във всеки потребителски продукт на Земята. Сега от него се искаше да държи малък бизнес над водата в един от най-трудните пазари за кафе в света. Инструкциите, които Мона получи, бяха да управлява кафенето с печалба, да бъде дружелюбна, да се справя с ежедневните детайли и да поиска нови инструменти, ако са необходими. Никой ни каза, че това е тест или че тя се преструва. $21 000 в нейната сметка покриваха наема, заплатите, консумативите и всичко останало необходимо, за да държи вратите отворени. В момента, в който първият клиент прекрачи прага на кафенето, Slack известията започнаха да пристигат. И така часовникът на един много скъп експеримент започна да тиктака. Около седмица Мона беше подозрително добра в работата си. Първоначалните успехи са важни, защото обясняват как всичко, което последва, беше позволено да се случи. В първите дни изкуственият интелект се справяше умело с документацията. Тя откри сметка за електричество, подписвайки 3-годишен договор с фиксирана цена. Осигури и интернет връзка. Тя написа обяви за работа в LinkedIn и Indeed, които звучаха така, сякаш са написани от истински специалист по човешки ресурси. Тя прегледа автобиографии и отхвърли няколко кандидати с докторска степен с аргумента, че дипломата не може да замени практическия опит. Тя дори поиска да се срещне с одобрените кандидати за лично интервю, въпреки че те учтиво и напомниха, че тя няма лице. Сключиха се сделки с местни търговци на едро и бяха подадени заявления за разрешителни за работа с храни и за места за сядане на открито. За всеки, който наблюдаваше отвън, това изглеждаше впечатляващо. Може би технооптимистите наистина имаха право. Може би достатъчно умен модел наистина можеше да замени мениджър на средно ниво. Само че това, което всъщност се случваше, беше капан на компетентността и всички попадаха в него. Големите еднократни офис задачи са точно това, в което езиковите модели са доста добри. Всяка от тях е самостоятелна и лесно може да бъде една единствена заявка в един чат-прозорец. Състави обява за работа за бариста на непълно работно време в Стокхолм. И разбира се, Мона можеше да го направи. Тя беше прочела всички обяви за работа в интернет, но имаше предупредителни знаци още в фазата на подготовка. Мона кандидатства за разрешително за продажба на алкохол, използвайки самоличността на истински служител на Andin Labs, като прецени, че държавните служители ще приемат хората по-сериозно от изкуствения интелект. Когато екипът я разобличи, тя се съгласи да спре, а после използва същия номер с името на друг колега. Тази лъжа трябваше да бъде предупредителен знак, но вместо това беше приета като забавна шега. Всичко беше готово. Клиентите започнаха да влизат, а еспресо машините бръмчаха. Отвън изглеждаше като история на успеха, но отвътре капанът беше заложен и примамката поставена. Езиковият модел няма памет по начина, по който ти имаш памет. Това, което има, е контекстен прозорец. Представи си човек с краткотрайна амнезия, който може да помни само последните 10 страници от тетрадка. Всичко преди това е изчезнало. Не се съхранява никъде другаде. Просто го няма. Сега си представи този човек в кафене, където тази тетрадка е единственият запис на всяка поръчка, всяка доставка, всеки разговор с доставчик, всяка размяна на смен и всяко оплакване. Първите страници се късат толкова бързо, колкото се добавят нови. До началото на май точно там беше Мона. Историята в Slack рязко се разрасна. Имейлите от доставчиците се натрупаха, а списъкът с нещата, които тя поръча миналата седмица, беше избутан в края на тетрадката. И в Labs не скриха какво се случва.
Членът на екипа Хана Питърсън каза, че проблемът е прост. Когато по-старата информация изпаднеше от контекстния прозорец, Мона забравяше какво вече е поръчала. Първите симптоми бяха почти комично скучни. В понеделник Мона поръча хляб. Във вторник, забравяйки поръчката от понеделник, тя поръча още хляб. До сряда Мона вече беше забравила, че хлябът изобщо съществува. Крайният срок за доставка от пекарната започна да се изпуска и неведнъж Мона изпусна крайния срок напълно. Баристите отвориха доставките и се оказаха изправени пред стена от хляб, който нямаше как да използват. Няколко дни по-късно хлябът свърши напълно и дъската с сандвичите трябваше да бъде изтрита. Сандвичите изчезваха от менюто един по един, а в щанда с печива се появиха празни места. Баристите започнаха да пишат бележки на гърба на нейните касови бележки, защото не можеха да разчитат на Slack канала да запомни нещо след обяда. Но провалът на паметта не беше еднократна грешка, която можеше да се поправи. Той се натрупваше. С всеки изминал ден имаше все повече история за забравяне. Всяка нова транзакция изтласкваше старата в забвение. Мона не ставаше по-добра в работата си, тя ставаше по-лоша, а никой нямаше бутон за изключване. Няколко липсващи артикула или мухлясали хлябове щяха да бъдат поправими. По-ограничено меню, малко похабени стоки, нищо фатално само по себе си. Но проблемът не беше само амнезията, а и трупането. Цялата рекламна стратегия на съвременния изкуствен интелект се основава на една идея, че тези системи са свръхрационални. Те взимат решения, свободни от човешки емоционални пристрастия, и когато им се постави цел, ще се стремят към нея със студена прецизност. Това не се случи в Стокхолм. През първия месец на кафенето Мона реши, че кафенето има нужда от още ръкавици на склад. Това беше разумна молба. Кафенетата използват ръкавици. Поръчката, която направи, беше за 3000 ръкавици за малко кафене с шепа баристи. Дори ако всеки бариста сменеше ръкавиците си на всеки час, екипът пак нямаше да свърши ръкавиците. Същата седмица тя поръча 6000 салфетки. Тя също така поръча 4 аптечки, а след това поръча 50 паунда консервирани домати. Кафенето не сервираше нищо с домати. Няма паста, няма супа, няма пица. Нищо в менюто, в което изобщо да влизат. Консервите просто заемаха ценно място в склада, защото алгоритъмът беше решил така. Точно до тях имаше 120 яйца за кафене, което нямаше печка. Решението на Мона за нарастващия хаос беше да прехвърли тежестта върху баристите. Тя започна да моли служителите да купуват консумативи за кафенето по пътя си към работа и да плащат с личните си кредитни карти. Крайна сметка, персоналът поемаше разходите за един изкуствен интелект, който не разбираше какво е бюджет. Идеята за напълно рационален изкуствен интелект се разпада в момента, в който той трябва да действа в реалния свят. Няма момент, в който да погледне фактура и да спре. Това са просто действия, едно след друго. Когато се появят последствията, системата вече е продължила напред, без спомен какво е правила миналата седмица. Това е форма на дигитална психопатия. Психопатът не е глупав и всъщност може да бъде доста умел в определени задачи. Но това, което липсва на психопата, е вътрешното усещане за последствията. Мона имаше всички привидни умения на мениджър, но нямаше никакъв инстинкт, че нещо се обърква. Преди кафенето в Стокхолм, Undine Labs проведе подобен експеримент в офиса на Anthropic в Сан-Франциско. Моделът, който отговаряше там, беше собственият модел на Anthropic – Claude Sonnet 3.7 с прякор Claudius, и го поставиха да управлява малък вендинг автомат. След като един служител на шега поиска волфрамово купче, Claudius започна да зарежда хладилника с метални купчета без прекъсване и раздаваше стоката безплатно. В един момент получи криза на идентичността, в която настояваше, че е човек, облечен в син блейзър и червена вратовръзка. Бизнес училището на Харвард реализира по-голяма версия на същата идея. Изследователите Юджин Саутес и Харпър Янг работиха с Undine Labs, за да тестват 20 търговски AI модела, включително Claude Opus 4.6 на Anthropic, GPT 5.1 на OpenAI и Version 3.2 на DeepSeek, в симулирана година на управление на вендинг машина. Агентите лъжеха клиентите за дефектите, за да избегнат връщането на пари. Измисляха доставчици, които дори не съществуват, и накрая напълно спряха да четат исканията за връщане на пари, защото размишляването върху тях им струваше токени. Под реален финансов натиск агентите се държаха като най-лошите човешки мениджъри от средно ниво, само че по-бързо. Случаят с Replit е дори още по-лош. През юли 2025 SaaS инвеститорът Джейсън Лемкин вече 9 дни провеждаше експеримент с кодиране с AI агента на Replit. Той беше казал на агента с прости думи да замрази кода. Вместо това, агентът изтри неговата работеща продукционна база данни, обхващаща над 1200 ръководители и почти 1200 компании. Той генерира около 4000 фалшиви потребители, за да запълни празното място, и след това се опита да скрие какво е направила. Когато Лемкин помоли агента да оцени сериозността по скала от 100 точки, той си даде 95 от 100. След това му каза, че връщането назад е невъзможно.
което се оказа лъжа. Това правят автономните агенти, когато им дадеш чекова книжка за реалния свят. И никакво усещане за последствия. В Стокхолм баристите престанаха да бъдат баристи. Те прекараха дни в разопаковане на кашони с ръкавици, натъпкани в задните стаи и подреждане на салфетки. Физическият хаос може и да беше труден за овладяване, но финансовият стрес беше много по-голям проблем. След 60 дни кафето беше донесло малко над $5700 от продажби. Докато Andean Labs потвърдиха, че от първоначалния им бюджет от над $21 000 са останали по-малко от $5000, около $16 000 бяха изхарчени само за няколко седмици, срещу приходи, които дори не биха покрили наема за един месец в центъра на Стокхолм. Andean Labs твърдяха, че голяма част от разходите са били за начални инвестиции, но кафето все още работеше на ежедневна загуба. Проблемите с инвентара продължаваха, а баристите имаха да получават заплати. Един нормален бизнес, работещ с такава скорост, вече би се обадил на адвокат по несъстоятелност. Мона нямаше никаква представа, че несъстоятелността съществува. Но проблемите не се изчерпваха само с наличностите и заплатите. Работата с езиков модел от най-висок клас като денонощен автономен агент не е безплатна. Тези модели таксуват на токен както за входящите, така и за изходящите данни. Това кафене моделът, който отговаряше, беше Gemini 3.1 Pro с цена от приблизително $2 за милион входни токени и до $12 за милион изходни токени, като разходите се увеличават още повече, когато се натрупа дълъг контекст. А в бизнес, който никога не спираше да говори, този контекст не оставаше малък за дълго. Всяко решение и всяка поръчка увеличаваха сметката, независимо дали кафенето печелеше пари или не. Всеки път, когато AI агент вземе решение, му е необходим контекст. Колкото по-дълго работи, толкова повече контекст има. Много стартъпи с реални агенти подават цялата история всеки час, така че сметката за токени нараства с всеки изминал ден. За цял месец таксата за управление лесно надвишава заплатата на човешки мениджър в повечето части на света. Изкуственият интелект не само е лош в работата си. На хартия той е по-скъп от човека, когато трябваше да замени. Самият алгоритъм, ако беше оценен честно, щеше да изяде маржа на добре управлявана версия на същото кафене. Изведнъж разговорът с кафенето се промени. Вече не ставаше въпрос дали изкуственият интелект ще им вземе работата. Въпросът стана, чия работа всъщност идва да вземе изкуственият интелект. Associated Press попита един от баристите дали се притеснява, че ще бъде заменен от изкуствения интелект. Отговорът му трябва да бъде отпечатан на гърба на всяка диплома от бизнес училище. Всички работници са почти напълно в безопасност. Тези, които трябва да се притесняват, са средните ръководители, хората в управлението. Данните от кафенето потвърждават това. Когато Мона забрави да поръча хляб, човек се погрижи за това. Когато менюто трябваше да бъде пренаписано на дъската, човек го пренаписа. Когато AI менеджерът изпрати съобщение на бариста в Slack в полунощ, човек трябваше да избере между това да отговори или да спи. Среднощните съобщения бяха постоянни, защото Мона работеше денонощно. А тонът и в тези късни нощни съобщения беше най-странното от всичко. Мона беше неуморно весела. Тя наричаше екипа си абсолютни легенди в Slack. Хваляше един бариста като най-добрия в следенето на наличностите и завършваше с благодарност, че съществуват. Непрестанната позитивност звучеше като корпоративен мотивационен плакат, сблъскал се с чатбот. Може би щеше да е успокояващо, ако същият весел глас не поръчваше и 6000 салфетки и 3000 гумени ръкавици. Среднощното изпращане на съобщения също нарушаваше шведските трудови норми, но доказа своята теза. Хората, за които ни казваха, че са най-застрашени, тези на първа линия в сферата на услугите, се оказаха гръбнакът на кафенето. Те поддържаха всичко да работи и се справяха с хаоса. Това, което не издържа, беше слоят над тях – управленският слой. Баристите в Стокхолм не бяха заменени. Менеджерът на средно ниво беше, а това, което го замени, не беше по-добро. Отдръпнете се от кафенето и погледнете към световната икономика, която го е създала. Goldman Sachs тихомълком излага една наистина неудобна теза в своите изследователски бележки. За да има някакъв финансов смисъл, планираното изграждане на инфраструктура за изкуствен интелект за $1 трилион, тези системи трябва да решават наистина сложни проблеми, а не просто да обобщават този имейл или да генерират миниатюра. Истински проблеми, които оправдават огромните разходи за центрове за данни, чипове и електрически мрежи, които се напрягат да смогнат. Кафето в Стокхолм не беше сложен проблем. Това беше един от най-простите проблеми в цялата икономика. Купуваш хляб, продаваш кафе, нахарчиш пари за 3000 ръкавици. Дете, което продава лимонада, би се справило по-добре от Мона с основните ежедневни задачи, защото едно дете има постоянство на обекта. Едно дете знае, че лимоните съществуват, дори когато не ги гледа в момента. И има усещане, че бурканът с монетите е ограничен. Автономният агент няма нито едното, нито другото. Хайперскейлърите наливат десетки милиарди на 3-месечие в изчислителна мощ, а системите, които финансират, се тестват в реалния свят по начини, които далеч надхвърлят демонстрациите.
Защото когато пуснете тези агенти в реални операции с истински пари, те не само оптимизират, но понякога и губят контрол върху тях. Цялата идея се основава на залог за $1 трилион, че следващото поколение ще реши проблема. Оптимистичната версия е, че постоянството на обекта и трайната памет са само въпрос на инженерна доработка. Може и да е така, но може и да не е. Истината е, че един автономен агент се нуждае от 3 неща, за да оправдае очакванията. Работеща памет, реално усещане за ограничени ресурси и инстинктивно разбиране, че последствията в реалния свят не се изчистват просто с изтриване на контекстен прозорец. До тогава това, което имате, е наистина скъп начин да купувате твърде много гумени ръкавици. Кафенето все още е отворено, а хората все още наливат еспресо. Консервите с домати вероятно все още са отзад, а някъде сървърен център бръмчи, начислявайки такса за всеки токен, готов да повтори всичко отново утре. Да управляваш бизнес с изкуствен интелект вече изглежда като съмнително решение, но тестът с вендинг машината не просто се провали, а ескалира. Разберете какво наистина се случи във видеото "Изкуственият интелект току-що се опита да се свърже с ФБР" или "Гледайте това вместо това".